Здравейте на всички, аз съм Нострес и днес се намираме в Пловдив. И за да оползотворим тези хубави празнични дни в този хубав прекрасен слънчев град, днес ще се съберем с екипа и ще отидем някъде покрай Пловдив. Все още не знам къде, не сме се оговорили точно къде ще отидем, но най-вероятно вие вече знаете, съм го написал в описанието. И да, след малко излизаме, пазаруваме, скачаме в колата и потегнеме на някъде. Ще видим. Ще пускам влогчета по време на пътуването, като стигнем пак ще пусна влогче, ще обиколим от само нататък. И да, предполагам, че ще пекнем няколко пържолки така на някоя скаричката. Ще бъде перфектно. Колегите от екипа казаха, че не знаят това място. И да, седим си, чакаме си ги. Взел съм раничката за всеки случай, ако трябва за биричките. Да, чакаме ги. И така, хора, качихме се вече с колегите от екипа. Ето един, ето другия, не знам колко се вижда. И да, сега отиваме при другите машинки да напазаруваме някакви работи за плющене, за да си вземем нещо за пиене. И се запътваме някъде. След малко ще разберем накъде. И така стигнахме до магазина. Аз пак не съм си взел такова за телефона, рамо ли беше, това беше. И да. Еге, другите маняци. Там гори нещо. Не знам ли се вижда от телефона, но далечината гори нещо. Ама нищо. Така, сега влизаме на пазаруване, се приготвяме за тежко плющене и после ще има пак включване. Тук-там по пътя. Айде! Пристигнахме на Реченски пани. Че много пях в колата, нещо не мога да говоря вече. Да. Сега къде се запътваме? Аз запътваме към Хонолулу. Хонолулу? Да. Айде, отиваме към Хонолулу да правиме... Не знам. Колегите там се прикатват. Че е много готино времето, мисля леко облачно е, но си е перфектно. Какво е това? Какво е това? Парфюм. Дъжни го държиш по-яко. Ба, това мирише на дъвки, бе. То си е дъвка, то виж етикета. Мирише на дъвка, брат. Да, яко, найс. Сега на фъшки какво искаш, като тръгваме да ни е хубаво. Аха, ясно. Така, хора, това е билката, Ванко, част от сървъра. Това е Краси, нашия тестващ коли и тем подобни. Това е нашия ментор, това е Лези Потейто, един мързелив картоф и да, другите маняци, след малко ще се запознаем. Той ще ви запознае, защото ние се запознаваме. Вече трябва да държа камерата 3 км над мене, да е малко по-така. Това маняче тук е фекта. Знаете го. И да.
Така, на къде ще ходим? Да, вопчета. Още си Малко вопчета. Що? Не, такива работи, нещо да ме банат. Искаш да си покая мебелите, момчета. Без такива. Да. Айде, тръгваме на разходка. Ще има включване. Намерихме едно готино местенце да седим на хапнем на пинеме. Там ще бъдеме. Там има едно барбекю, така че може да напекнем работите. И да, тук е мега готино, мега приятно, мега спокойно. Времето е, що горе добро, има малко ветрец, ама става. Не е като лятно време, ама бива. Да. Сега почваме да вадим нещата и почваме да го хотим. Малко хвърлихме топката доста силно. Сега Краси се опита да спаси, ето я там. Може да го отнесе от течението, да не го видим повече, но все пак. Това е спасителя на топката. Повелителя на течението. Аре, рибар! А защо не ми от тук? Ако падне, ще е много забавно. Давай, Краси, you can do it! Той се преби пой. Абе, водата как е, студена ли е? Не, изобщо не е студена. Има смия! Аре, да 2 метра. Е, тук бе! Май днеска! Усмехни се на камерата. Айдвай! Контент. Браво! Спасихме топката, спасихме и Краси. Само нещата да се охладят. Само се надяваме течението да не ги отнесе. Така, сложат се работите и почваме. Си има или учици, може да се полюляме после. Се пуснем по парзалката. Така добре, точно, моля да обърнеш легнала. Да, бе, така си е екстра, бе. Не, навътре ще купим. Е, така е екстра, да. То си изстудява, бе, човек. И да не е топнато цялото. Краси, тук е по-силно течението, бе, човек. Защото си потопи ръката. Ай, по-тиски ръка да видим дали не е студено. Нямам като. Аз нямам. Аз имам.
Парцал. Той е парцалите. Ама моят чист. Може да останем без я без сок, я без бира, я без кола. Кот тако. Ще си купим, бе. Ще си купим. Си купиме други магазините са малко по-надолу, така че. Сега какво става? Шеф готвач. Шеф, какво се случва? Стават ли нещата? Не. Как не, бе? Де? Еми, Как става с това? така е с дървените прибори. Малко трудно, ама сега какво отводи? Кажеш да вам ползвай се лъжицата. Сега ще го мисля. Добре. Една, две. Една. Окей. Шеф Манчев готви. Тук си имаме музичка. И да. Ще направя 6. Айде. Избега едната пира. Точно е върти, брат. Едната пира избяга, останахме без едно кенче. Поне, да. Спръчка, чакай малко. Скачи, бе! Скачи, бе! Скачи, краси! Бирни спука. Да, бирата замина едната. Ей! А защо изобщо тръгнахме ги местим? Остави ги тук, те ще се охладят за какво? Браво, Краси! Браво! Не, стоянски, не, бе, бате. Това мисля, че няма да завърши добре. Това мисля, че няма да завърши добре. Айде. Охо. Чао, другия край! Да. Така става, когато скъсате пликче с бира. Айде. Се поразгазира малко. Май не. Майко. Метни му я. Дълъг пас. Напипай камъните първо. Той ще се е супил киръста и някакъв. Мама, първо напипай камъните. Малярко. Много бързо да ходиш. За малко. Жалко. Там няма да избягат, нали? Краси!
Мали. Мали. Напипай камъните първо. Вижте хлъзга. Така че не една бомба е там след това. Хора, хапнахме, пиваме си, има пирички, това. То не знам ли си видя, бе? Видя се, добре. Да, чаете, че едната топка малко я позагубихме и сега отиваме да видим какво се случва. Защото, така, много неудобно като се държи телефона, да може да се препъна някъде. И с някой корен на някоя дърво, ама нищо. Контент. И така, топката избяга някъде в реката и течението я понесе. И сега не знам как ще изкараме. Аз не знам къде е засякла тази топка. Къде? Я да видим. Ама тя се върти! Да бе, тя е тука. Има и бутилка Black Ram. Кофти. Лошо хора, така не се прави. Вижте, тя се спинва. Каква е тази тухла, бе, мат? Вали, готов ли си? Вали, дръж! Стоян ще мяка с шишарки. Браво! Най-вероятно топката ще остане там. Дай на мене, Влади, дай на мене! А кой ще падне? Кръско да падне, чакай малко, да не мръдне оттам. Дай на мене. Краси! Билката се опитва да я вземе по някакъв начин, обаче. Банка! Скачай! Ето, че мене ще ме изидат паяците тук. Краси, бягай! Краси, бягай! Ама аз се изкарвам, чакай малко, не! Не! Добре, казах го, зари го! Ще го първам и ти. Добре, първай го! Така млад, брат. Ой! Тази топка според мен ще остане там да се върти вечно. Топката е спасена! Браво! Легенда! Хора, поразцъкахме малко волейболче. Паднахме, разбира се. Поразцъкахме после малко уно. Там ме биха, на куче ме биха. И сега, след хапване, пиване, игри и темпото ми, отиваме към един водопад. Не видим дали ще стигнем, не? Сигурно се надявам да стигнем до там, да поснимам малко. И да, малко се заоблачи времето, де. Надявам се да не завалита.
Като така. Ще оправим. Да, малко разходка нагоре по пътя и ще видим. И ще видим оттам, ще пусна пак камерата. Да постигаме влогче. Значи, чай, че аз не мога фокусирам. Не знам ли се вижда? Самата планина. Стой така, ще кажа. Вижда ли се? Много? Да. Аха, не знам. Обърни просто. Да. Направо Перфектно. мега планината, брат. Чакай, аз сега ще изтупа. Просто... Три поне съм направил, спокойно. И от двите само една става. Има още. Едната съм мигнал на другите тия фази. Има още. Гледаме снимки. Да. Я снимай мен, точно нормално. Моят телефон. Дай зад това. Ти какво си думно, бе? Аз не, да, ти. Това е огромно, човек. Чакай до там горе няма да се качиме. Дай снимам аз, бе. Дай на Ванки си на по-хубаво. Да. Дай Ванки знам, че има опит това нещо. И аз съм. Да. Къде е? Да. Але, колко е приятно. О, перфектно, човек. Аз ми кажа, че тук е хубаво. И добре, бе. Минутка дали. Ето ни при поредното поточе. Право е много готино тук хора. Айде на паша. Май вали. Вали ли? Как ще вали, бе, брат? Ами давай ти нагоре, бе. Айде, пилета! Бате, аз до сега съм снимал на 30 кадра, бе, човек. Бате, гледай на 60 как. Доста по-смуте, знам. Гледай. Знам. То си е баба, веко. Майко. Така, чуме! Айде, нашите! Там започват по-сериозните водопадчета. Не знам колко са види, защото са тресе камерата. Но е доста яко. Майко! Какво има? Значи трябва да викаме по-силно. Хора, тук има диви животни, мечки, вълци, крокодили и какво ли още не. Обаче уникално. Тук гледаме една уникална битка между двама джедаи. Джедай Краси и джедай Ванко. А.К.А. Билката. Ето и Лези Потейто и той се включи в битката да защити Краси. Битката е много сериозна, въртат се пръчки, фърчат клечки. Направо кръв и пот. Боя е ожесточен.
Обаче кой ще победи? Краси се отказа. Неговият защитник се застъпи за него. Боя продължава. Въртат се джедайски мечове. Започва да фърчи огън. Дали още един джедай ще се включи в битката? Новият джедай нападна отново Краси. Неговият защитник трябва да отиде да го защити. Нашия джедай си чупи меч. Мастер Тодор чупи меч. Маймуната от Царо, Рафики. Значи хора, оцелихме право перфектно време. Просто е уникално. Я, застопория тук на тия два камъка. И тогава кажеш. Не, дървета са много яки между. Я пада така. Ето по-лесно. Да, направо е. Застопория пак там. Тя ще щупи. Кажеш, тук ще изям някоя пръчка. Обаче нататък гледката е уникална. Я искам да бъдем мъки. Дай, това. Маки си искам да се снимам. Вижи какво ще... Вака снимавай. Няма. Това не е камикадзе, това е химикали. Айде долу, айде. Но това е много красиво. Колко мен. Това ще бега тук. Секунда. Продължаваме изкачването. Не знам колко още има. Близо ли сме, далече ли сме? Загубих се. Малко сме се загубили, казва един от колегите. И да. Нищо, ще хванем тази пътечка, оная пътечка и все ще излеземе някъде, така че няма проблем. Пък ако изкочи някоя мечка, сравните нещо, ще намерим пътя най-бързо. Да, може да набием. Ще я бием. Мечка страх мене, не. Няма какво се прави. Това стане, бе. Не знаеш, що не би. Вада едната ръка, вада втора, трета, четвърта, пета. Много ясно. При тежко положение вадиш няколко ръце. Няма как. Ставаме Буда. Викаме Екзодия и гледай. Излизат 2, 4, 6. И много бягам. И много бягам, бати. Право не мога да спре, не мога да стигне никой. Соник, ти зад Ю. Заставам на 4 крака и почвам. И аз ще им ръмжа. Това се вика кипърската маргаритка. Ако знаете от DLS маргаритката. Кипърска содорана. И Българска мума. Българска мума. Да. Так, може Имаме си спринтьор. Какво? Аз още сега има. Сори. Щехме да фанеме колегата на камера как Да нали, гледа как спада, да не виж. изразходва напрежението. Да? Мате, това е тежко свлачище. Камъните. Камъните. Камъните, баба. Уникално. Много яко. Не знам колко се вижда, защото държа малко само камерата, но така трябва да си купа някакъв селфи стик. Най-накрая. 15 лева са, не са скъпи. Да, ама аз като съм... Не снимам толкова често. В YouTube седат пък спокойно.
ми дадат един бутон сребърен. Дай! Хора, седахме малко да отмориме, защото прехода беше дълъг. Да на една дървена печица. Колегите са от другата страна. Поне има водичка, пине човек, който е шален. И да, то не знам как се чува, защото водопадче има тук, така малко, лекичко. Обаче става. Малко почивка и продължаваме още нагоре да се катереме по този път. Не е много стръмно, обаче си е изкачване. Мисля, няма как. Да, един час ходиме и решихме малко да отморим. Значи си е прекрасно. И така, хора, това беше за днес. Да, не се качихме долу-горе до върха, но какво да се прави? Следващия път, може би, ако е подходящо времето на някакви облаци, които да ни застрашават. И да, това място, на което бяхме, Нереченски бани, направо е уникално. Просто препоръчвам да, ако искате да се разходите така малко отдих, да избягате от големия град, от шумовете, това, право си е перфектно. Нереченски бани е мястото. Минавате, може и пеша, може и с кола. Има такава къща за гости, 3 бора. Минавате покрай нея и само нагоре. Пътят е хубав, приятен, с кола може да се стигне догоре до барбекютата, където бяхме ние. И след това става лош пътя, нали, не се поддържа там, нагоре в планината. Там си е така, пеша, разходчица, приятно, хубаво, тихичко, поточета, направо перфектно. Да. Поизморихме се малко, сега да поотмора и така. Това е всичко от мен. Чао и до скоро!